Аз им казах да. Че само хакта или? Не, бе. Казах им, че не си. Те ми казаха честно да... Не първо ме питаха дали съм ми тим. Аз им казах да. Той даже ми в... Не, аз съм в фарсто. Те ми казаха добре, кажи ми честно дали той е хак. Аз им казах, че не е хак. Днес щяха да проверят. Че нищо. Те има проверяват сигурно за 5 пъти. Ти на колко си викаш? На 11. На коя година си? Какво? 2004? 25 август. Моня, Кореан, на колко години той? Колкото мене. Колко? 11? Да. Коя дата е, знаеш ли? 18 май. Ти си бил умен. Той от моя град, все пак. Що, ако ти от класа и от града, ще ти е? Ти от кой град си? От нашата сел. Нашата сел. Ти на колко си, ми кажи? На 10. На 10 си. На 10 съм, бе. Как са на 10, бе? Не, на толкова. Давай са 10 годишен вид ютубър. Давай са направо баси. Голяма работа. Я ми отвори така. Не, то 20, чакайте, аз ако мисля за друг. Ти зомби, що ме би сега? Такова ти може да ме фиксаш айтемите? Да. Без да лъжиш. Да, бе, мога. Без да лъжиш. Да! Без да лъжиш. Ела да ти ги фиксна. Кой искаш да ти фиксна? Стей, сега не е още. Поръчни са тук да гледам ние. Да правим. Не, но сега на кил не ще нали. Нали сме до парчето, Чекай малко. Да. Аз мога ли да те бия, бе? Не. Не. Искаш ли 5 бедок? Да. Чакай. Може да ме портиш хома, да живеем двамата. Не. Аре, бе. Да паса. Добре, да ставам пил сам. Чакай се. Така. Брана ти е моето момче. Ти ли викаш тай? Аз не мога да мърдам. Аз не мога да мърдам, брат. Я малко. Ей, значи сега мини евент. Двамата са на една също нас. Държа 5 бедок тук в ръката ми, като виждате. Да, виждам. Така. И Яри, кой го хвана? Аре да живеем двамата, И кой го хвана? Той. И не за него си. Аре дай ми нещо, Аре на мене, брат, свърди вече. Кой ти дам? Ай, ти не изкачиш на пита, на тебе ще дам нещо специално. Това, да паса, ама да ти го вземе. Добре. Пъти пак ще да сме спани. Ай, на тебе къде? Ти коя дата си викаш? Коя дата биш роден? 25 август. Не може да чупиш. Какво не мога? Не може да чупиш. Какво все ти китовете на тебе, ме кажи. Кит старт и инвитер там. Инвайтер. Аре да има фреса, брат. Дай си ника, искаш? Той няма еса, като виждаш. Да си дам ника? Да. Какво ще ми дадеш? Ще една феса. Какво? Ще една феса с ника ти. Ника ми Force BG. Дай си паса. Чакай, ще го напиша на МСГ. Сега ще му вземеш най-много, майди. Ама после влез, защото сега ще играе. Абе, лъжиш ме. Кой ти кажа, брат? Аре дай някой фукаш, нямам. Аз играят вчера. Аз играя пък от днеска играя, да. Да.
Ти харесваш ли Гери Никол, бе? Махни се с главата. А? Махай ми се с главата. Значи аз да съм се главата, Абе, харесваш ли? Не, ама ти да. Да. Ще си взеси ли малко ти къде бе да наложиш? После като става. Ще наложиш. Ако наложиш, какво ще надеш? Ако ме излъжиш... Добре, ако те излъжа, ще дам един чест фул каски. Добре. Не само каски. Нека е честно, лъжиш или не лъжиш? Какво? Лъжиш или не лъжиш? Не, бе. Не взе с това за видео. Сега не искам да играя от Ченлив акаунта и брат, че не си нищо първата. Не, няма. Аз не съм такъв. И аз не съм такъв. Ти вярваш ли в YouTube, бе? Абонирал ли се за мене? Не. Чакай, сега се абонирам. Чакай малко. Да знаеш, снимахме клип с тебе. Сега да го кажа. Ай, кажи бай-бай на YouTube. Бай. Ай.